представим нашите нужди и молитвата, която ще бъде с вяра, тя ще избави страдалеца, така казва Господа. Амин. Но ние сме тук на първо място да призовем нашият Господ Исус Христос, понеже всички имаме нужда от Него. Имате ли нужда от Него? Алелуя! Аз имам нужда от Него всеки път, всяка секунда от живота си. Аз имам нужда от Господа. Каквото и да правя в моя живот, на първо място Бог ми трябва. За да отида до някъде, Бог ми трябва. За да направя нещо, Бог ми трябва. И затова казвам, че в моя живот е важен Исус. Амин. Нека да се изправим и нека да започнем нашето богослужение. Халелуя, като знаете, че издигаме ръцете си, за да отвориме небето и да кажем всичко на нашия Господ Исус Христос, да го поканим. Слава на Господа, понеже знаете, че Бог не е нахален. Бог е този, който е. Ние сме Негови деца и като деца ние сме длъжни да измолваме от Него, да искаме, понеже в Неговото Слово се казва: искайте, ще ви се даде, търсете и ще намерите, почукайте и ще ви се отвори. И ние тази вечер ще почукаме в небесната врата. Небесната врата да бъде отворена, за да може Бог да излее благословенията си върху нас, да няма къде да ги събираме. Амин. Нека да издигнем ръцете си. Халелуя. Да издигнем ръцете си, да затвориме очите си. Халелуя. И да отвориме сърцето си за нашият Господ и да му кажем това, което има да му кажем, понеже в Божието Слово се казва: всичко кажи на Исуса. Амин. Не на човека, но на Исуса, понеже Той е готов. Той е готов да снабди за теб всяка нужда според своето богатство в слава в Христа Исуса. Амин. Нека се молим. Святи небесни Отче, ние Ти благодарим, Татко, че отново сме тук на това място и Ти си благоволил да прекрачим прагът на молитвения Ти дом. Тук сме, за да Ти кажем всичко, но Боже, преди всичко ние представяме себе си пред Теб такива каквито сме, за да може Ти да очистиш нашите мисли и нашите сърца. Ние искаме да бъдем угодни тази вечер на Теб, Татко, за да може да наливаш от духът си във всеки един, във всяко едно сърце, във всяка една душа. О, Господи, благодаря Ти за това прекрасно време и за този прекрасен ден. Благодаря Ти за новите възможности, които Ти ни предлагаш. Да, Боже, благодаря Ти за това, че и днес Ти се погрижи за всеки един. Да, Боже, и ние сме тук, за да отдадем цялата слава и почит на Теб. Благодаря Ти, че Ти се грижиш за всеки един, понеже в Твоето Слово се казва да възложим всяка грижа на Теб, понеже само Ти искаш да се грижиш за всеки един тук на това място. Благодаря Ти, че си помислил за всичко, което ни предлагаш и всичко, което ни предстои. Да, Боже, за това, че благославяш всяко място, на което стъпят краката ни, Боже. Благодаря Ти за всичко, което правиш, ще направиш и правиш в живота ни. Но сега Те моля в името на Исус, всеки един, който е тук, да представи тялото си като жива свята жертва, благогодна на Теб, понеже, Боже, Твоята десница е готова да ни утеши, а и нашето духовно служение стои единствено само в Теб. Когато Ти си тук, за нас е прекрасно, защото само Ти и никой друг не може да направи това, което Ти ще направиш. Затова сега Те моля, Боже, в името на Исус, да погледнеш всяко едно сърце, всяка една мисъл, Боже, да проследиш, за да може наистина Ти да изчистиш мислите ни, да изчистиш сърцата ни, понеже всичко е в Твоята ръка. И аз Те моля, Боже, тази вечер да прегърнеш всеки един тук на това място, да усетим Твоето присъствие, да усетиме Твоята благодат, Твоят мир, Твоята любов, Боже, за да може наистина
да влезем в Твоето присъствие. О, Татко, аз избирам тази вечер да бъда покорен, снишен и да слушам прилежно гласът Ти, Татко, понеже в Твоето Слово има поправление, има наставление, има разобличение. Алелуя! Има изцеление, Татко. И ние Ти благодарим, Боже, че Ти снабдяваш за всеки един тук на това място. Колкото и ние да мислим, Боже, Ти надминаваш нашите мисли, нашите очаквания, Боже, понеже всичко е в Твоята ръка. Ти го правиш по съвършен начин. Ти го правиш с Твоя си план, не с нашите мисли, а с Твоите мисли, понеже Твоите мисли са добри за нас. Да, Боже, Ти не мислиш лошо за никой тук на това място, но Ти мислиш за добро. Ти да ни дадеш бъдеще и надежда. И ако бъдещето и надеждата са в Твоите ръце, аз Те моля, Боже, в името на Исус, Ти да бъдеш архитект и строител на моят живот. И аз Ти благодаря, Боже, че Ти го правиш, понеже няма друго име дадено. Няма друг помощник. Няма друг ходатай между Бога и човека, освен Ти, Господи Исусе Христе. Моля Те в името на Исус тази вечер да прегърнеш всеки един, Боже. Нека да Те усетим тази вечер, Боже. Нека да разказваме навсякъде по всяко време за Твоите чудеса, за Твоите прекрасни дела, Боже. Нека наистина, както се казва, да бъдем свидетели, както в Самария и Юдея, така и по всичките краища на земята. Боже, да бъдем добри посланници за Теб, Татко, в името на Исус, Боже. Изпълвай всяко едно сърце тук на това място, Боже, за да може наистина с хваление и поклонение ние да влезем в Твоите дворове. Нека, Боже, всеки хомот да бъде струшен. Да, Татко, всяка стена да бъде струшена и лабиринтът, който се опитва да попречи в нашите умове, да хвалим и да величаем Твоето име, нека да бъде отместен в името на Исус. Ние Ти благодариме, Татко, в мощното име на Исус и хвалиме само Теб, понеже Ти си този, който си. На Теб се надяваме и на Теб уповаваме, Татко, в името на Исус, да изпълни всяко едно сърце тук на това място. Моля Те в името на Исус. Да, Боже, нека да дойде съживление и помазание във всяко едно сърце, във всяка една душа. Халелуя! Молитвата Дева те укрепи несман, кай битора синьом будь слабо. Tu te raščitinav, tu te upovinav, tu sar si njom Devla bud silno. Mo životo s Devla si te ne vastende, tu te me kaman me. Чрез Туте живина, чрез Туте тишина, всичко чрез Туте ме кера. Наистина, Боже, всичко чрез Теб правим, чрез Теб дишаме, чрез Теб се движиме, всичко от Теб, чрез Теб и за Теб. Благодаря Ти, Боже, че Ти се грижиш за Твоите деца. О, халелуя! Благодариме Ти, Татко. Всичко Те възтенде, мангаваме Те мукав, жанав кайту, ка промислине. Tu te raščitinav, tu te upovinav, tu sar si njom Devla bud silno. Mo životo s Devla
si te ne vastende, tu te me camame. Чрез туте живина, чрез туте тишина, всичко чрез туте ме кера. О, наистина, Боже, всичко чрез Теб правим. Всичко в Твоята ръка оставяме, понеже само Ти си този, който искаш да се грижиш за Твоята еклесия, понеже Ти си ни създал по Своя образ и подобие. Ти си ни възлюбил до толкова, че даде Своя единороден Син, да не погине нито един, но който вярва в Него, да има вечен живот. Халелуя! Цялата слава е за Господа. Халелуя! Наистина отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с духът на всички тази вечер. Тази вечер наистина Бог показа милостта си. И днес Бог не закъснява да благоволи върху нас живот. И тази вечер сме тук поради огромното му благоволение. Бог тази вечер има призив към теб и към мен. Има призив, чрез което Той ни приканва да дойдем в Неговото присъствие. И всеки, който наистина търси присъствието на Господа, ще бъде благословен, ще бъде снабден. И тази вечер е благоприятна вечер за теб и за мен да стоиме в Неговото присъствие, да стоиме в това специално време, в това специално измерение, защото ние знаеме, че стоейки в Неговото присъствие, ние ще бъдем благословени. И във основа на това, което Бог е обещал, тази вечер наистина сме тук. Тук сме, за да почитаме това, което Бог прави в нашия живот. Тази вечер сме тук, за да представиме телата си като жива свята жертва, благогодна на Него, като наше духовно служение. И ако ти и аз сме тук, за да представиме телата си, нека да отвориме широко сърцата си, да насочиме мислите си към нашия Господ Исус Христос и знаеме, че Бог на мира и на благодата е готов да чуе молитвите ни. Готов е тази вечер Бог да откликне на нашите молитви, защото наистина Бог казва да не се безпокоиме за нищо, но относно всяко нещо в молитва и молба да изискваме исканията си пред нашия Господ Исус Христос с благодарение. И затова нека тази вечер да издигаме гласа си към нашия Господ Исус Христос. И знаете ли, единствено чрез нашата молитва може да спреме нашият Исус Христос до нас. И Бог тази вечер наистина ще докосне сърцата ни, ще докосне мислите ни, защото наистина тази вечер ние имаме нужда от Него. Имаме нужда тази вечер да приканиме присъствието Му да дойде на това място. Халелуя! Господи, благодариме Ти, Татко. Благодариме Ти, че и днес имаме честа и привилегията да застанеме пред престола на благодата Ти. Да, Господи, тази вечер ние осъзнаваме, Татко, че стоейки в Твоето присъствие, ние ще бъдем благословени. И тази вечер ние се държиме на тези обещания. Тук сме, Татко, защото имаме нужда от Теб. Тук сме тази вечер, за да представиме телата си като жива свята жертва, благогодна на Теб, като наше духовно служение. Тази вечер искаме, Господи, да докоснеш сърцата ни, да докоснеш мислите ни, Боже. Наистина, Татко, нека тази вечер да бъдем движени единствено чрез Духа Ти. Нека тази вечер помазание да слезне върху всеки един от нас. Да, Господи, тази вечер наистина осъзнаваме, че Ти си нашият Бог, който не спира да върши чудеса и знамения в нашия живот. Наистина Ти си казал, че Ти си добрият. Ти си добрият пастир. И затова тази вечер искаме да ни водиш, Татко, да ни водиш на зелени пазища. И нека всеки един, Татко, наистина да бъде напояван от Теб. Тази вечер сме тук, за да пиеме от Теб, Татко, да пиеме от живата вода, която си Ти, Боже. Моля Те в името на Исус, Бог, вземи централно място в сърцата ни, вземи централно място в мислите ни, Боже. Нека всяка негативна мисъл да падне, нека тази вечер сърцата ни да бъдат угодни пред Теб. Нека наистина, Боже, да бъдеме
такива, които Ти ни избираш, Боже. И искаме, Боже, да наливаш от духа Ти, да наливаш от помазанието Ти, Боже. Моля Те в името на Исус. Ако има тази вечер немощни, Боже, прибави им сила, Боже, защото Ти си обещал, Боже, че за всичко ще имаме сила, чрез онзи, който ни подкрепя. А именно, Господи, Ти ни подкрепяш. Именно, Татко, Ти издиваш сила, Татко. Затова тази вечер призоваваме силата Ти, Татко, да слезне върху всеки един от нас. Ако има болни, Боже, нека чрез духа Ти, Татко, да бъдат възстановени, Татко. Моля Те, Боже, в името на Исус, нека тази вечер служението ни, Боже, да бъде движено и ръководено единствено чрез Теб, Татко. Аз Ти благодаря Ти в мощното и всемогъщо име на Исус. Халелуя! Амен, Татко. О, наистина, Боже, Ти винаги си с всеки един тук на това място. Ти не изоставиш Твоят народ, Боже. Ти си обещал, където и да бъдем, че Ти винаги ще бъдеш с нас. И ние Ти благодарим, Боже. Когато бях сам, Ти ме намери. Когато бях сам, Ти ме откри. Когато бях сам, Ти ме намери. Когато бях сам, Ти ме откри. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам Ти си с мен. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, знам Ти си с мен. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Наистина, Боже, през каквото и да преминаваме, Ти си обещал, че Ти си с нас. И ние Ти благодариме, Боже, че Ти помазваш всеки един, Боже, за да може чрез помазанието да устоим, Татко, в името на Исус. Халелуя! Където и да бъдем, Ти си обещал, че Ти си с нас. Амин. Когато бях сам, Ти ме намери. Когато бях сам, Ти ме откри, за което благодаря. Халелуя! Когато бях сам, Ти ме намери и запълна моето сърце. Когато бях сам, Ти ме откри. Айде всички! Ти ми каза, не бой се. Аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Халелуя! Наистина, Ти си обещал, Боже, цялата слава е за Господа. Ти си обещал, че където и да бъдем, Ти ще бъдеш с нас. Но понякога ние забравяме. Когато особено идва атака към нас, може би към някой, и днес Бог иска
потвърди думите си към него и да му каже, че никога не трябва да се страхува през каквото и да преминава. Понякога ние си казваме, че сме може би изчупени съдове, може би нищо не става от нас, но Бог ти избрал. Не ти си избрал Бог, а Бог избра теб за спасение. И Бог е благоволил върху теб, за да може да спаси теб и целият ти дом. Амин. И Бог, както е казал на Исус Навиев, бъди силен и смел. Не се страхувай, защото където и да бъдеш, през всичките дни на живота ти аз ще бъда с теб. Амин. Както е обещал на Исус Навиев, днес Той го обещава и на теб. Амин. И ако ти повярваш в Неговите думи, халелуя, слава на Господа. Защото знаете ли, много често обичам да казвам, че без вяра не е възможно да угодиш на Бога. Ти трябва да вярваш и да угаждаш на Бога. Без вяра не е възможно ти да угаждаш на Бога, понеже тези, които идват при Бога, трябва да вярват, че има Бог и че Бог щедро възнаграждава. Щедро възнаграждава тези, които го търсят. Ние не искаме да бъдем като онези, които стоят по ъглите и по средата на улиците, да ги виждат. Но знаете ли, Бог казва, че те са получили вече тук на земята своята награда с ръкопляскането. Ние не искаме тази награда. Ние искаме Бог да ни въздаде. Затова нека всеки един да се сниши пред Бога, да слуша думите на Господа и да бъде изпълнител на Словото, а не слушател и знаятел. Никога не дей да мислиш или да надхвърляш твоите мисли над Божите, понеже Божите мисли са всичко за нас. Той, пак казвам отново, че Той не мисли зло, а Той мисли добро. Неговите мисли са добри за нас и Той иска да ти даде бъдеще и надежда. Стой в Господа, ще видиш славата Му. Стой в Господа, ще видиш благословенията върху себе си. Бъди изпълнител на Божието Слово, за да може Бог да те благославя навсякъде, по всяко време. Където и да бъдеш, Бог ще те благослови. Но не днес християнин, а утре не си. Не днес християнин и след една седмица да търсиш Господа. Такива не са угодни за Господа. Ти всеки ден живееш, всеки ден дишаш, всеки ден се храниш и то по 3 пъти, по 4 пъти на ден. Представи си. И ако постоянно диханието ти е от Господа, ти всеки Божи ден трябва да издигаш твоят Бог, че Той те дарява с жизнено дихание. Амин. Халелуя. Халелуя! Бъдете благословени, брати и сестри. Наистина всеки ден ние взимаме нещата, които Бог ни дава. Знаете ли, Бог казва, ето, птиците нито сеят, нито жинат, нито житници събират. И пак Бог Отец се грижи за тях. Колко повече Небесният Отец ще се грижи за нас. И ако Бог е обещал, че ще се грижи за нас, че ще снабди всяка една наша нужда според Неговото богатство, това означава, че ние трябва да вярваме. Трябва да вярваме на тези обещания. Трябва да бъдем наистина както Бог ни е видял, както Бог наистина ни е избрал като вярващи. Защото наистина пастора, както казва, че без вяра не е възможно да се угоди на Бог. Защото тези, които идват при Бог, трябва да вярват, че наистина има Бог и Бог ще възнаграждава тези, които го търсят. Затова тази вечер ние няма да спреме да молиме нашият Господ Исус Христос, докато не ни благослови, докато тази вечер не усетиме Неговото присъствие, няма да спреме да викаме към нашия Господ Исус Христос. Тази вечер наистина ще издигаме гласа си, както издигаше гласът си Бартимей и Исус се спря до него и видяхме как Бог наистина го благослови и го изцели. Затова тази вечер наистина ще издигаме гласа си и аз ще поканя служител Ангел да издига
молитва към нашия Господ Исус Христос и знам, че тази вечер Бог ще откликне на нашите молитви. Заповядай, братко. Халелуя. Халелуя. Бог да те благослови, братко Бели. Благословен народ от Господа, избран народ, светиите на нашия Господ Исус Христос. Искате ли да направим нещо? Да впечатлиме нашия Исус Христос? Да го накараме нашият Господ отгоре да ни види и да каже: това е святата ми църква. Вижте, с нищо не може да го впечатлиме нашият Господ, но с молитва може да го накараме да погледне към нас, за да може да изпълни всяка една молитва. И вярвам, че всеки един на това място, всеки един има нужда от нашият Господ. Аз имам нужда от нашия Цар и Господар. Защото всяка сутрин отваря очите ми, всяка вечер ме преспива, но всяка сутрин отново ни събужда с хваленна песен. Затова тази вечер всеки един нека да затвори очите си и да има тази вечер среща с Царят на царете. Аз вярвам, че моят Господ тази вечер ще поклони ухото си към молитвите ни. Небесни Отче, святи Татко, издигаме Те на първо място като Цар и Господар в животът ни, святи Боже. Аз Те моля тази вечер, святи Боже, да минеш всяка една душа, святи Боже, да поклониш ухото си към тях, святи Боже. Вярвам, Господи, че тази вечер ще поклониш ухото си, святи Татко, за да можеш да чуеш молитвата и прошенията си към Теб, святи Боже. Ето тази вечер събрани с моите брати и сестри, издигаме гласът си към Теб, святи Боже, и вярваме, Господи, че Ти чуваш молитвите ни, святи Дево. Благослови тази вечер служението ни, святи Боже. Благослови братята ми, сестрите ми, святи Боже. Искаме тази вечер да влеземе в дворовете Ти, святи Боже. Наистина да влеземе с хваление и поклонение, святи Боже. Тази вечер, Господи, искаме да имаме среща с Теб, святи Боже. Да може тази вечер да вечеряме с Теб, Цари от на царете и Господ над господарите. Благодаря Ти, Господи, че сме събрани в Твоето име, святи Боже. Няма да спреме да Ти издигаме като Цар и Господар в живота ни, святи Боже. Благодаря Ти, святи Боже, в името на Исус Христос. Амин. Тази вечер съм тук, за да отдам цялата слава на Тебе, Господи. Алелуя. Хайде всички. Отдаваме Ти почит, чест и слава. Искате ли да се справя? Издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш. Отдаваме Ти почит, чест и слава. Издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те. Наистина, Боже, няма никой като Теб. Милостиви, жалостиви, дълго търпелив към всеки един, Боже. О, Татко святи Боже, прости ни, Боже. Нека да бъдем като Теб. Халелуя. Отдаваме Ти почит, чест и слава. Издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш. Отдаваме Ти почит, чест и слава.
Издигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб. Отново велик си Ти, велик си Ти. Айде църквата. Няма никой като Теб. Алелуя! Наистина, Боже, никой няма като Теб. Алелуя! Цялата слава отдаваме на нашия Господ Исус Христос. Амин. Халелуя! Наистина отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Вижте, наистина имаме велик Бог. Наистина имаме един много добър Бог, който ни дава това право и тази привилегия да стоиме в Неговото присъствие. Знаете ли колко хора нямат тази възможност да стоят в присъствието на нашия Господ Исус Христос? А ние сме наистина благословени, наистина сме избран народ от нашия Господ Исус Христос, да стоиме в Неговото присъствие. Наистина ние знаем, че всеки, който стои в Неговото присъствие, ще бъде защитен, ще бъде опазен. Защото Бог казва: ето, мир ви давам, не ви давам както света ви дава. Какво ни дава света? Светът ни дава раздори и проблеми, а Бог ни дава своите си атрибути. Своите си атрибути. И всички знаем, че Неговите атрибути са мир, любов, благодат. И тези неща Бог ни ги дава. Бог ни ги дава и ние трябва да осъзнаваме наистина, че имаме един много добър Бог. Този Бог, който не спира да върши чудеса и знамения в нашия живот. Затова тази вечер ти си в Неговото присъствие. Ти си в това време, в което ти и аз да се радваме. Ние трябва да се радваме, брати и сестри. Затова хвали Господа, радвай се. Не знам, но просто дръж това, което Бог е определил за теб и за мен. Нека да хвалиме нашия Господ Исус Христос. Халелуя! Хайде всички да кажеме: Той царствено блести, с величието си. Зарадвай се, земя, зарадвай се, земя. Той ходи светлина и всяка тъмнина трепери от гласа, от мощният му глас. Величествен Бог, толкова величествен Бог, пей с мен, велик е нашия Бог. От векове стои и времето държи. Начало е и край, начало е и край. Един в три лица, Отец, Духа, Сина, лъвът и агнето, лъвът и агнето.
величествен Бог, толкова величествен Бог, бей с мен велик е нашия Бог. Величествен Бог, толкова величествен Бог, бей с мен велик е нашия Бог. Хайде всички да кажем, че Бог е над всичко. Бог над всичко е и за хвала достоен е. Покланям се, велик е Бог. Хайде всички отново да кажем, че Бог е над всичко. Покланям се, велик е Бог. И всички да кажем, че величествен Бог. Величествен Бог. Айде цялата цяло. Я Бог. Алелуя. Айде всички отново. Величествен Бог, толкова величествен Бог, бей с мен велик е нашия Бог. И нека да отдадем цялата слава за нашия Господ. Алелуя. Благодарим ти, Боже. Халелуя! Наистина отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Вижте, наистина велик Бог имаме. Знаете ли, Бог казва в Откровение 22:13, че Той е Алфът и Омегата, първият и последният, началото и края. Вижте, Той е първият и последният. И ако Той е първият и последният, това означава, че Той не е единствената ни надежда, а Той е наистина тази надежда, която ние всеки стои. Всеки, който наистина е призван от нашия Господ Исус Христос, Той е обещал, че нашето бъдеще и надежда е в Неговата ръка. И ако е в Неговата ръка, това означава, че ние трябва да се довериме. Ние трябва да се довериме изцяло в нашия Господ Исус Христос, защото Той е началникът на нашия живот. Той е лозята, а ние сме пръчките. И прикрепени към Него, ние черпиме живот. Ние черпиме живот и то живот в изобилие. Отделени от Него нищо не сме, брати и сестри, но близо до Него сме всичко това, което Бог е определил за теб и за мен. И ако Той е определил за теб и за мен, че наистина ние ще черпим от Него живот, това означава, че ние ще имаме вечен живот. Това означава, че ние винаги ще черпим от Него живот. И наистина, както Той е казал на Авраам, че архитект и строител на неговия живот ще бъде сам Господ Исус Христос. Затова тази вечер не се притеснявай, не се безпокой за твоят живот. Бог знае ти и аз от какво имаме нужда. Затова тази вечер хвали Господа, издигай Неговото име, защото Той заслужава. Бъдете благословени, брати и сестри. Бог обича църквата си. Алелуя. Отдел дехел буд печавен. Алелуя. Бог обича много децата си. Te la bude Jesús te chave
Tăi cu Hristos amenge mula Amare bezeca tulila Tera te saramem platingan. Haide, Saul! Junto a cana mereghila Sar slavina v metoro Allah Shun moglasos me sargila ba Namangav ni sarte spirina Junto a cana mereghila Sar slavina v metoro Allah Shun moglasos me sargila ba Namangav ni sarte spirina. Хайде да отдаваме цялата слава на Господа. Халелуя! Благодарно Синьом tu que me cai te duho sarman crăstingea cai tu ni sarmana chagea a tu viena ghimanța rula junto a cana mereghina sar slavina v metoro Allah Shun moglasos me sargila ba Namangav ni sarte spirina Junto a cana mereghina Sar slavina v metoro Allah Shun moglasos me sargila ba Namangav ni sarte spirina. Халелуя! Отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Вижте каква хубава помазана песен. Ако обръщате внимание, че там наистина Бог ни казва никога да не спираме да хвалиме Неговото име. Никога не трябва да спреме да издигаме това име. Това име, което наистина ни призова към спасение. Това име, което ни изкара от тъмнината и ни постави в светлината. И ние трябва да му благодариме чрез хваление и поклонение. Винаги, когато сме в Неговото присъствие, винаги трябва да му се покланяме подобаващо, защото Той е направил много в нашия живот и не спира да прави нещата по своя си начин, а Неговият начин е за теб и за мен винаги да бъдем благословени, винаги да бъдем защитени. Затова Бог казва да не се боим от нищо, да не се страхуваме, защото Бог е с нас. Където и да отидеме, Неговата ръка, Неговото присъствие е с нас и никога не трябва да се съмняваме, никога не трябва да си казваме, че Бог не е с нас. Винаги трябва да казваме, че нашият Господ Исус Христос е с нас и през каквото и да преминаваме, Той ще бъде с нас. Благословени да бъдете в името на Исус. Ще хвалиме нашият Господ Исус Христос. Бог е добър към всеки един, който го призовава. Халелуя! Хайде всички да хвалим Господа. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна.
Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Хора от всички народи света, без поколение и до века, ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те. Ти си добър, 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 ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те, защото Ти си добър, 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 винаги добър, към всеки си добър. Алелуя! Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Хора от всички народи света и без поколение и до века, ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те. Ти си добър, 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 ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те, защото Ти добър, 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 винаги добър, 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 винаги добър, към всеки добър, който го призовава, той е добър, към всеки добър, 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 винаги добър, към всеки добър. Алелуя! Бог е добър към всеки един, който го призовава. Алелуя! Радвай се и се весели в Господа, понеже нашата сила е в радостта на Господа. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Айде да кажем. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Кажи. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, вечна. Хора от всички народи света и без поколение и до века, ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те. Ти си добър, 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 ние хвалим Те. Халелуя, халелуя, ние хвалим Те, защото Ти си добър. Халелуя! Халелуя! Отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Искате ли да кажем Халелуя? Това означава Я отново слава, и всички по-силно. слава. Я отново и по-силно. Халелуя! Халелуя! Амен! Това означава слава Тебе, Господи! Наистина, вижте, когато ние отдаваме цялата слава на нашия Господ Исус Христос, това означава, че ние сме благословени. Всички знаете, че наистина Бог не се дели славата с никой. Затова Бог казва, че славата ще остане за Него, а радостта за нас. Защото ние знаеме, че радостта в Господа е нашата сила. И ако Той
наистина е нашата сила. Това означава, че каквото и да преминаваме, каквато и ситуация да дойде в нашия живот, знаеме, че Неговата сила, Неговата помощ е върху нас и Той винаги ще ни помогне, Той винаги ще ни подкрепя, защото Той казва, че Той ще ни подкрепи с правената си десница и никога нашите сърца няма да бъдат смутени. Той каза, че наистина ще бъдеме винаги в радостта Му и всеки, който стои в Неговото присъствие, ще бъде благословен, никак няма да бъде в лишение. Това означава, че Неговите благословения, които са описани в Неговото Слово, ще почиват върху нас и върху нашите семейства. Знаете ли, настанало е време да дадеме нашите приноси на нашия Господ Исус Христос и нека всеки да даде като за Бог, защото ние от Него взимаме и на Него трябва да даваме. Защото ние знаеме, че нашият Бог е всеприсъстващ, всезнаещ и Бог знае твоето и моето сърце. Бог знае всеки от нас от какво има нужда. Тази вечер Бог е тук на това място и Неговото ухо не е отъпяло и Неговата ръка не се е скъсила, за да ни благославя. Тази вечер нека нашето даване да определя нашето взаимоотношение с Него. Знаете ли, много е важно нашето взаимоотношение с нашия Господ Исус Христос да бъде в отличие, защото когато нашето взаимоотношение е добро с нашия Господ Исус Христос, това означава, че ние ще бъдем благословени и Неговите благословения наистина ще изобилстват в нас. Халелуя! Господи, благодариме Ти, Татко. Благодариме Ти за това, че Ти си нашият Бог, който снабдява нуждите ни според Твоето богатство, слава Христа Исуса. Благодариме Ти, Господи, за това, че наистина ние стоиме в Твоето присъствие и всеки, който стои в Твоето присъствие, Ти си обещал, Боже, че ще бъде благословен. Сега, Боже, издигам моите брати и сестри пред Теб, издигам ги, Татко, за благословение. Ти знаеш сърцата им, Ти знаеш всяко едно сърце от какво има нужда, Господи. Знам, Господи, че тази вечер Твоите очи търсят сърца, които наистина са готови да дадат за Теб, защото ние осъзнаваме, Господи, че от Тебе взимаме и на Тебе трябва да даваме. И затова тази вечер аз се доверявам на Теб, доверявам Ти се, Господи, и знам, че Твоите благословения, които Ти си определил за нас, като Твой народ, Боже, наистина ще почиват върху всеки един от нас. Аз Те моля, Господи, благослови трудът на ръцете на моите брати и сестри. Моля Те, Господи, благослови ги на влизане и на излизане. Нека всичко, каквото хващат, до какво се допират, Боже, наистина да благоспяват чрез Теб, Татко. Аз Ти благодаря за всичко това, което правиш и ще направиш за всеки един от нас. Отдавам цялата слава и почит на Теб от сега и до века. Халелуя! Амен, Татко. Амен. Айде всички! Да бъдеш превъзвишен и да сияеш отдясно в слава. Ей, свят е Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш отдясно в слава. Ей, свят е Господ Бог. Айде всички! Отвори очите ми, очите на сърцето ми. Отвори очите ми, те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми. Отвори очите ми, за да те видя. Шай най на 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 на, шале най на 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 на, шай най на най на, шана на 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 на, шай най на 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 на, шана най на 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 на, шай най на на на, шана на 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 на. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш отдясно в слава. Ей,
свят е Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш от ясно в слава. Ей, свят е Господ Бог. Всички отвори очите ми, очни се на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Шай най на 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 на, шана най на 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 на, шай най на на на, шана на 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 на, шай най на на на, шала най la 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 la, шай най на на на, шана на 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 на. Халелуя! Дойде прекрасната част, където Бог ще ни говори. Всичко е прекрасно в Господа. Когато ти си в присъствието на Господа, ти знаеш и очакваш, че Бог ще ти говори. Бог ще начертае пътя ти чрез думите си, чрез Словото си, понеже знаете ли, Неговото Слово остава до века. Каквото и да стане, каквато и дарба, каквото и да имаш, всичко ще отпадне. Но Словото остава до века. Думите на Господа няма да преминат. Всичко ще премине. Но думите на Господа няма да преминат. Понеже знаете ли, Бог казва, че Неговото Слово е огън пояждащ и чул, който струшава всяка скала. Ако има сега някаква скала или някакъв камък на твоето сърце и затруднява живота ти, Бог ще струши този камък или ще го отвали от твоето сърце и твоето сърце ще остане спокойно и чисто. Амин. Мислите ти, ако блуждаят някъде, Бог ще подреди мислите ти, понеже няма по-силно нещо от Бога. Той е Творецът на всичко. Той е Творецът на твоето тяло, на твоите мисли, на твоите вътрешности. Абсолютно. Дори на едно място Бог казва, че издирва помислите на твоето сърце. Разделя душата от костите. Представете си, разделя, за да издири помислите на твоето сърце. А всичко произлиза от сърцето. Днес много хора превъзнасят себе си пред Господа. А не ли е Господ всичко? И Бог не казва ли, че от всичко по-важно не ли е животът? Амин. От всичко нещо е по-важен живота. Някои поставят придобивките си пред Бога, което е много погрешно. Всичко това, което ти придобиваш, го придобиваш от Бога, чрез Господа и за Господа. Крайно време е да се спре с тези неща, хората да се превъзнасят, но да бъдат смирени, снишени в името на Исус, за да може живота им да бъде в благоденствие, в мир, в благодат, любов. Словото да се изпълва в живота ти. И не само да го слушаш, но и да го живееш. В името на Исус всички казваме амин. Сега, преди да започнем Божието Слово, аз ще поканя Коце да се помоли. Слава на Господа. Да се помоли за мен, понеже ние знаем, че Словото на Бога е Бог вдъхновено. Халелуя! Няма по-силно от Божието Слово. Божието Слово е, казвам отново, огън пояждаш и чул, който струшава всяка скала. Но ние хората, ние човеците имаме нужда Бог да ни подкрепи чрез силата на Святия Дух. Бог да поднася трапезата, тази трапеза, която ние всички тази вечер ще вечеряме, т.е.
ще разговаряме с нашия Господ Исус Христос. Ще имаме общение чрез силата на Святия Дух. Амин. Слава на Господа. Халелуя! Искате ли всички да насочим ръцете си към нашия пастор, преклоним главите си, да затворим очите си и заедно да го издигнем в молитва. Халелуя! Святи Небесни Отче, благодариме Ти, Татко, за това, че чрез Твоята любов и чрез Твоята милост ние сме тук на това място тази вечер. Благодариме Ти, Боже, за всичко, което правиш за нас, Татко, чрез Твоята незаслужена милост, Татко. Молиме Те, Татко, всеки един от нас тази вечер да припознае Словото за себе си, Боже. Нека Словото да дойде за поправление, за наставление, Господи, за увеличение, Татко мой, в нашия живот, Господи. Нека Словото Ти да попадне на добра почва тази вечер, Боже, и да дава изобилен плод на времето си, Господи. Моля Те, Боже мой, всеки един от нас тук да не бъде разсеян слушател, а да бъде деятелен изпълнител на Твоето Слово, Татко мой. Благодаря Ти, Боже, за нашия пастир, за това, че си го поставил, Господи, между нас. Издигам го тази вечер пред Теб, Татко, нашите пастори, Господи. И Те моля, Боже, тази вечер да ги облечеш със сила и дразновение, Татко. Молиме Те, Боже, тази вечер да поемеш контрол над емоциите им, над мислите им, Боже, да помазаш устата им, Господи. Нека, Боже мой, това, което искаш да ни кажеш, да бъде изречено през тяхната уста, Господи. Моля Те, Боже, да ги благославяш и да ги снабдяваш всяка тяхна нужда според Твоето богатство, слава Христа Исуса, Боже. Молиме Те, Боже, да зарадваш сърцата на нашите пастори тази година, Господи, да има детски смях в този двор, Исус, да се раждат служители на Християнски център Божия любов, Татко мой. Благодариме Ти за тях, Татко, и за всичко, което си направил в нашия живот, Татко мой. Отдавам славата на Твоето велико име, Господи, от сега и до века. И нека кажем Амин. Халелуя! Слава на Господа! Бог е добър. В името на Исус ние му благодарим за това, което сме, понеже всичко от Него, чрез Него и за Него. Халелуя! Днес искам да обърнем внимание върху това, което като християни ние вършим. Като християни как действаме, как се движиме. Алелуя! Понеже Бог казва, че нашето движение трябва да е чрез силата на Святия Дух. Каквото и да правиш, ти живееш в Христос, но ти трябва да се движиш като Христос. Понеже в Словото на Господа, 1 Йоанново 2 глава, там се казва, че както Исус се е движил на тази земя, така и ние трябва да се движиме. Да се движиме както Исус се е движил на тази земя. Тоест, да внимаваме на всичко това, което вършиме, това, което правиме. Алелуя! Съгласни ли сте? Амин. И все пак аз искам да знам колко от нас се движат чрез истината на Бога. Понеже, знаете ли, искам да ви кажа, че бащата на истината е Исус Христос. Бащата на лъжата е дявола. Да го запрати, амин. Но когато действаш чрез измама и чрез лъжа, и не чрез Словото на Господа, не чрез Неговата истина, ти влизаш в Неговия обсек. И по принцип е добре да внимаваме какво вършиме, какви дела, каква правда, каква истина има в човеците, за да виждат. Кой да вижда? Човеците или Господа? Господа. Много често ние търсим одобрение от, бих казал, от човеците. Но знаете ли, искам да ви кажа, че одобрението от човеците е едно ръкопляскане. Едно ръкопляскане. И ако ти това мислиш, че това ще те спаси, едно ръкопляскане, не, бих казал, че това е една изява за теб. Бог не иска ти да си изявяваш. Не изявявай себе си, но изяви Господа. Амин. Бог казва на едно място, тези, които се възвисят, Бог ще ги сниши.
Но тези, които се снишат, Бог ще ги възвиси. И днес какво избираш, да бъдеш снишен или възвисен? Нека да бъдем снишени, нека да бъдем ученици, не като фарисеите, учители. Дори на едно място Бог казва, че ако ние сме учители, не бивайте или не искате да бивате толкова учители, защото Бог ще изисква много от вас. Халелуя! Затова аз предпочитам това, което е в Словото, това да върша, а не както фарисеите върху един закон, да изкарат още 10, да не може ти да изпълниш това, което Бог казва. Или пак те поставят чрез тези закони кракът си на вратата и не оставят другите да се спасяват. А когато ти вършиш делата на Господа, те ще виждат светлината в теб, която е Исус Христос, и ще променя не само твоя живот, а и животът на тези, които са около теб. И аз виждам това нещо, защото тези, които са около нас, халелуя, тези, които са около нас, слава на Господа, виждам в тях светлина, виждам в тях промяна. Амин. И чрез това разбираме, че се движим добре. Амин. И нека да започнем с Божието Слово. Халелуя, нека се изправим. Да отворим Матея 6 глава от 1 стих. Халелуя. Готови ли сте да чета? Да намалим малко ефекта. И така там се казва: внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците. Може да седнете. Половина от стиха съм прочел, за да може малко така да разбираме нещата, които ще говорим днес. И тук Бог ни казва да внимаваме да не вършим делата на правдата си пред човеците, за да ви виждат, иначе няма да имате награда при Отца си, който е на небесата. И сега нека да размислим, защо Бог ни говори да внимаваме, да не вършиме делата на правдата си пред човеците. Знаете ли, много от човеците изявяват, снимат и така нататък. Вижте ме, аз съм добрия пастир, но ти не си добрия пастир. А Господ Исус Христос е добрият пастир, който те завежда на зелени пазвища и при тихи води те завежда. Той е добрият пастир. А ти този, който се изявяваш и виж ме как правя благодеяния и как правя неща, които, разбирате ли, ако те не са ти дадени от Господа, ти не можеш да ги направиш. Или ако ти ги правиш наяве, ти го правиш по-човешки, ти не го правиш, понеже Бог ти е казал. Разбирате ли? И тук няма никакво изпълнение на това слово, когато виждаме човеците, които търпят пред света. Халелуя! Съгласни ли сте? Виждали ли сте? Виждате го често това. Знаете ли, Бог казва, когато дава левицата, десницата да не знае това, което върши. Така ли? Да. Аз само малко подчертавам някои неща, за да разберат. И тук казва, че да внимаваме да не вършиме делата на правдата си пред човеците. Тоест, не вършиме истината на Бога, а вършиме нашата си истина. Човешката истина. Но искам да ви кажа, че тази истина, човешка, е фалшива. Когато е от Господа, е истинска. Амин. И тъй, когато правиш милостиня, не търби пред себе си, както правят лицемерите по синагогите и по улиците, за да бъдат хвалени човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда.
Амин. Сега какво пак ни говори тук? Когато правиш милостиня, когато нещо правиш, Бог те накарал да направиш нещо, тогава ти го направи на тайно, за да може Бог да ти го даде наяве. А ние винаги трябва да ни види човека това, което правим. Аз, цялата църква вече тук сега, знаете, понеже ние ви учиме по този начин, както пише в Словото, че никога не трябва да търпите това, което правите, това, което давате, защото, както казваме, или то е Словото, както казва, когато дава левицата, десницата да не знае, така и Бог ви благославя повече. Не заради това, че вие се показвате, а заради това, че не се показвате. Бог вижда всичко. Бог казва, че ние сме прозрачни пред Него. Той вижда сърцата ни. Ние не можем да видим сърцето си, но Бог вижда сърцето, дори издирва всяка помисъл на всяко сърце, не само на моето, а и на Коци, и на Доминго, и на Емо, и на всички брати и сестри. Бог вижда сърцата ни. Той знае мислите ни, но ние не. Ето сега да ни види и онзи, и да ни види и другия, и по-другия, и ако може да стигне до края на света. Но искам да ви кажа, че наградата ви ще бъде само едно ръкопляскане от хората. Но искам да ви кажа, че ако вие го правите не наяве, а го правите както Бог казва, когато дава левицата, десницата да не знае, тогава вие сте благословени. Тогава Бог ви благославя. Амин. Тогава Бог прави нещо несравнимо повече от това, което ти очакваш. Много ние, по принцип, ние човеците очакваме неща, които дори няма смисъл да очакваме това нещо. Защото Бог знае с какво може да ни благославя и това, което ще ни е потребно в този свят. Когато Бог някога затваря врата и ние си казваме, ето Бог затвори врата и аз не мога да взема благословение. Не, Той не, че не иска ти да вземеш твоето благословение, но ти ще имаш проблем и затова ти затваря врата. Когато вече всичко е наред, Той отваря тази врата и ти отиваш и взимаш твоето благословение. Но никога не прави пред хората благодеяния, да те видят, че ти правиш благодеяния. А искам да ви кажа, че когато ти отиваш да дадеш на някой, ти може да го засрамиш пред хората, ако го направиш. И не е уместно. Не е уместно. Затова Бог казва, когато правиш, да го направиш на тайно, а Бог наяве ще ти издаде. Амин. Слава на Господа. Имаме ли разбиране до тук? Амин. Не трябва да бъдем такива, както са лицемерите, защото в днешно време, искам да ви кажа сега, че на днешно време виждаме толкова лицемери, а всъщност са наши братя, наши сестри се наричат. Но на едно място Бог казва, че са били апостоли или са били от нас, ма вече не са от нашите. Разбирате ли? Просто са лицемери, стоят с маски и това е най-голямия проблем за един човек. Но когато ти го разбереш, че той е такъв, той е за... не знам. Слава на Господа. Халелуя. Застават по улиците, за да бъдат хвалени от човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. Тоест вече човеците са ръкопляскали за тях, но те нямат одобрение от Господа. Нямат одобрение от Господа. А когато ти правиш милостиня, нека лявата ти ръка не знае какво прави дясната ти ръка. Потвърждение на това, което говориме чрез Божието Слово. Значи когато ти даваш, направи го на скрито. Направи го така, че да не те виждат. Защото когато ти го правиш на открито, нямаш награда при Отца. За какво го правиш? Да издигнеш себе си?
себецентричност, себеизява. А за какво го правиш? Виж ме, аз имам и давам. Не. Не. Бог е този, който има и Бог е този, който дава. Амин. Слава на Господа. За да става твоята милостиня в тайно и твоя Отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Амин. Сега, колко от вас с мен сте съгласни с Божието Слово? Халелуя. Аз ще поканя сега пастор Боби и тя ще ви даде малко